Добър вечер, Варна! За мен е най-голямото удоволствие на света да съм тук при вас, не като артист, не като маркетинг специалист, не като всички от тези неща, които съм правил през целия си живот. За мен е много интересно да ви представя една тема, която според мен е едно устройство, едно оръжие в ръцете на всички хора, които искат да променят и да рисуват своето бъдеще. Това оръжие се нарича проактивност. Някои от вас знаете ли какво е проактивност? Моля, вдигнете ръце, малко интеракция, мислиш ли? Проактивност? А знаете ли каква е разликата между активност и проактивност? Някой, ако знае, да вдигне. Супер, даже в Уикипедия не намерих почти нищо. Проактивността е изкуството да създаваш обстоятелства, когато искаш да го разгледаш като изкуство и автоматично да станеш изкуствовед или артист. Инвестицията в себе си е най-добрият начин човек да бъде конкурентен и адаптивен към променяща се среда. Най-динамичното време, 21 век, заливаме се от информация, искаме да вземем всичко сега и на момента. Имаме социални мрежи, имаме медии, имаме приятели, имаме хора, които са яки. Имаме включително интересни концепции като TEDx, така ли? Благодаря ви. Проактивните хора са изискване на новото време. Те не са просто желание да можем да променяме съдбата си, защото можем да го правим. А защото трябва да качваме левел. Вие искате ли да качвате левел, хора? Не ви чувам. Не ви чувам. Супер, това е малко по-добре. Проактивността е идеята, в която един човек хваща една идея и за разлика от активния човек не чака тя да му се случи, а създава сам като концепция. Всички вие имате идеи, всички вие сте имали по една гениална идея за 1 милион долара, предполагам. Аз още не съм намерил своята, но вярвам, че я търся. През това време обаче заедно с моите приятели, много шум за тях, моля ви, брат ми Христо Баташки, Сами Догмуш, Светозара Лазарова и Искрен Тончев, сме олицетворение на това ново поколение, което знае, че трябва да действа всеки един момент и да не изпуска нито една възможност. Чували ли сте за ефекта на пеперудата? Това не е една песен, която е в един жанр, който не ми харесва. Ако някой ще се сети. Ефекта на пеперудата е част от концепцията на Едуард Лоренц, който е написал книга, която се казва Теория на хаоса. В нея човекът със своята идея показва, че една пеперуда на един край на света, само с едно пърхане на крилата си, може да направи торнадо в другия край на света. Чували ли сте от това нещо? Ще ви писна ката, да, ама ще трябва. Така, ефекта на пеперудата е едно олицетворение за това как една идея може да стане реалност във всеки един момент от деня ни. Това е момент, в който слизаме до магазина и решаваме да сготвиме на любимия човек. Това означава, че си проактивен. Когато любимия човек дойде и те накара му сготвиш, означава, че си просто активен. Доста по-скучно, нали? Всички знаем какво значи тази дума, да? Е, тя не е достатъчна въобще. 21 век, много хора са мотивирани. Сетабрат.com. В този свят съм чувал адски много хора, които ми казват, отутре почвам да блъскам и ще направя най-големите баници на ръцете си, за да стана най-могъщи и силен и вървежен човек, като олицетворение на това, което мога да бъда като персона. Мотивацията сама по себе си е нищо. Ако в нея не инвестираш своите единствени ресурси, които са няколко на този свят и въобще не са нещо материално, което може да имаш в джоба или нещо цифрово, което можеш да имаш в банката. За мен, от много, много малък, тъй като съм човек, който никога не е имал за пример нито майка си, нито баща си, защото са били много далече от моето развитие като дете, но за щастие съм имал човек като баба ми. Колко от вас обичат бабите си много? Баба ми каже едно нещо. И то е, че в този живот трябва да подаряваш времето, вниманието си и въпреки това да действаш повече, отколкото дори ти самия би искал. Тази жена, която беше от едно поколение, между с което имах мацки брутална такава дупка в разбиранията, също намери начин да ме научи на ни неща, на които дори в университета за 4 години 2 специалности не ме научиха. Разбирате? Капито. Да, толкова е сериозно. Идеята е,
че в този живот можеш да останеш винаги в този свой кръг на комфорт, за който говорихме по-рано. Помните ли го? Да. Кръга на комфорт на семейството, място, на което искрата седна по-рано, място, на което мога да пиеш кафе, на което ще се видиш с приятели, ще запалиш една цигара. Мястото, на което ти се чувстваш окей, никога няма да е мястото, на което ти ще бъдеш най-доброто, което можеш да си. Това са нашите кръгове на семейство, на приятели. Това е нашия кръг на среда, който обаче може да бъде разширен само единствено с какво? Може ли казвате думата, защото майче сте забрали вече? Про? Не ви чувам? Да, проактивност. Изкуството да създаваш събития, обстоятелства и да вървиш напред. Сетете се за онези успешни хора, които са във вашето семейство, във вашето обкръжение, при вашите приятели, въобще във вашата зона на комфорт. Онези хора, които обаче са и във вашата професионална среда. Вашия шеф, примерно. Имате шефове или нямате? Имате ли преподаватели? Които харесвате? А които не харесвате? Сета. Те са пример за успешност. Затова единственият въпрос, който може да си задаваме всеки един ден, за да можем да бъдем достатъчно проактивни и да не се чувстваме окей с това, което имаме в този момент, е кое е онова нещо, което ме кара да съм проактивен? Какво ме мотивира? Какво ме кара с истинското ми желание да искам да дам и времето си, и вниманието си, и действията си? Защото е трудно. Може са три малки смешни неща, обаче са най-огромните неща. Защото знаете ли, що истината в този живот е в малките неща. Чували ли сте тази проста сентенция? Клише, нали? Мен ми е много скучно, като някой ми говори така. И въпреки това, клишета са клишета, защото работят. Стигаме до един малък пример за това как във всяко едно наше ежедневие и как началото въобще на нашия живот може да бъде пример за проактивност. Ако майка ви и баща ви не са били проактивни в идеята на това да могат да започнат своят контакт в началото, да го задържат, да го развият и да създадат всички вас, този свят нямаше да съществува. Така ли е? Моля да чуя аплодисменти. Така че инструментите не са само инструменти сами по себе си, като инструменти. Могат да са и маниер на мислене, както имате апликейшени на телефоните, както имате програми в университет, ще я кажа. Това, защото не завърших бакалавър. Така. Продължаваме с любовта. Искате ли? Мисля, че ще е интересно на всички. Знаете ли кой е Дон Жуан? Една интересна фигура. Знаете ли го? Като Дон Жуан. Чакайте, вие някоя красива дама, здравейте. Много е приятно да ви вижда на първи ред. Вие сте моята муза днес. Знаете ли защо Дон Жуан е спал с 500 жени? Отговорът се крие в темата ми. Защото? Не защото е просто 1000, разбира се, че защото е проактивен хора. Отново малък пример от битието. Минаваме през една такава ситуация, в която зачертахме малко по-рано. Образованието, нали? Всички говорим за него. Мега проблемно е. Мега много двойки, мега много зубрене, мега много филми, мега много неприятни ситуации, освен всички онези полезни неща, които ни се случват там. Колко от вас са завършили бакалавър? Може ли да станете този път друга интеракция? Да станем от комфортната си зона? Искате ли да почнете сте проактивни, ако искате да започнем сега? Браво, хора! Всички вие сте по-добри от мен и сте доста по-проактивни в образованието си. Това обаче, което искам да направим... Стойте! Е... Тези от вас, които работят по специалността си, да останат прави, другите да седнат. Аз трябваше да седна още на първото. Идеята е такава. Вече сте свободни да седнете, но бяхте и когато го казах. Защото можеше да
изкарате тази своя зона на комфорт и вие го направихте. Вие бяхте проактивни, за да станете и за да ме усмихнете в този момент, в който аз съм притеснен и съм на първата си лекция в живота. След като вече знаеме каква е разликата между активните, пасивните и проактивните хора, можем да разберем и да изследваме каква е разликата между тях. Разликата между проактивните, активните и пасивните хора, че единствено проактивните са тези хора, които правят своите знания и ги прилагат в практическо оръжие, което после им върши работа. Искате ли да бъдете проактивни хора? А чувствате ли се проактивни хора? Нека си дигнат ръка всички хора, които създават събития, а не ги чакат. Добре, харесвам искреността ви. Това е много важно качество. Един от големите проблеми на проактивността е и на хората, които са просто wannabe проактивни. Онези хора, които ако не им напишат имейл, за да свършат нещо, или не им го каже жена им, или съпругът им, или гаджето им, няма да го свършат никога. Много тъжно, нали? Някой вижда ли се е така в огледалото? Любимите хора, виждали ли сте си? Е, какво направо? Само да ви дам за пример. Преди два дена трябваше да финализираме един проект, който решихме да финализираме специално за TEDx. Също те са два, даже са три, но два от тях ще ви покажа по-обстойно след малко. Оправданието ми беше, закъснях, брат, и не успях да стигна на време за двудневна командировка, която трябваше да създадеме фирмена идентичност за една компания, която се роди от една идея преди 3 месеца. Тази идея беше да направим билборди, през които хората не минават, а които отиват при хората. Но за това малко по-късно. Липсата на оправдание е нещо, от което всеки от нас може да се лиши. Откъде обаче идва желанието и какъв е първият зародиш на това да искаме да бъдем проактивни? И какво онези най-успешни хора, за които ви накарах малко по-рано да се сетите, за вашите приятели, за вашите шефове, за всички онези хора, които се чувстват окей и са много добре и са големи тарикати. Общо между тях е, че те са направили баланса между своята лична, професионална и жизнена потребност. Канализирали са я, катализирали са я, яхнали са като бял кон, за да съм най-олицетворяващ. Аз съм на кон, само да ви кажа. И са намерили онази златна среда, в която не са си прецакали нито здравето, нито професията, нито личния живот. Представям ви и трите бранда, над които работихме, за да мога да ги представим днес пред вас на TEDx. Може да ви чуя малко шум за моите колеги отново. Истината е, че аз имам брутален проблем, че не мога да помня нищо на изуст. Ама нищо, тотално нищо, и това в момента е пълен фристайл. Но за този фристайл имаше 2, 3, 4 дена супер силен пънч и работа до 5-6 часа през нощта. Знаете ли що? Защото сме точно така хора. Представям ви setabrat.com. Идеята да можеш да се абстрахираш от гадните неща в живота, за да се средоточиш на своята проактивност. Представям ви Billion Beards. Желанието да можеш да си среща рощовата брада, заедно с моят колега Сами Дълбуш. И ви представяме London Car като концепция, за да може... Значи имахме така тенденция. Имахме оферта за 2 лондонски таксита, които после станаха повече. Решихме, че могат да се дават под наем, че могат да се снимат в клипове, че хората могат да се возят, да си лажат. Това ни беше достатъчно. В момента, в който брат ми сподели тази идея, решихме да превърнем тази идея нещо повече. Решихме да направим тези твърди носители на проактивен маркетинг носител. Скоро тези коли ще се пуснат, ще обикалят, ще бъдат брандирани с идеи, може би с някой корпоративен бранд, но най-вече с факта, че нещата се случват, когато искаш да се случат и когато си проактивен. Затова имате всичко нужно вече, ако този инструмент е влезен в главата ви, дори и да не сте научили нищо от моята лекция, защото беше много непрофесионална, може просто да станете всички. Сега, в този момент, за последно, да погледнете човека до вас, който не познавате, и да му подадете ръка. Това е началото на вашата проактивност. Благодаря ви. Даваме ли ръка?